Проблем цигари? No. Но. Току-що го палих и аз, ти идваш. Окей. Ти тук учиш? Студент? Да. Германия или No. Гърция? Испания. Еспаньоли. Окей. Аз съм турк. Турк. Ламбада. Yes. Къща, която от Турция остана. Е тая. От Турция. От Турция. Е тая. Ето, подно. Това беше преди баня. Баня. Е тая. Ето това. Изграда. Това е много удобно. Много удобно е. Там е баня беше. Да се къпат. Жени и мъже. И къпат. Влезаха, се къпаха и след плащаш. Ама никс сега. Няма. Това е кино. Ти вземаш фото? Да. Да знаеш какво, нали? Да. Добре.